Гледай градусите, бе! Много умря, бе! Богатно са, моля? Не, аз слуга. Стига, стига! То са гремо? Майко! Стига! Той знае от миналия път! Този път не! Този път не! Ето го главният инициатор Антен Янка! Елапа! Абе, Боби, аз снимам виж как трябва да решете! Няма ги майка. Ама тук върти само едната да е. Ора сега да... Местиме? О, не, он е път свети, ама той му беше равномерно леко, разбираш. Ама то камъка седеше на бордюра, а сега Вуко дреба нещо взема го катрял. Е, така ще го такова на Моята камък, направо бордюрата. Е, път днес сме въртяли таки. Дай го не си, дай го не си. Не, трябва да изтига малко. Няма запали. То няма да запали, ама. Томерите, работа не мога. Само работа.